така както сме се научили много да сме тарикатите, и в един момент може и да направя така, че да не се влиза. У Лидълското на паркинга, тук е много добре. И се получава се идеално. На мен ми се е случило да спъде, иначе е там като оня, е там в далечината, да. Иначе тук е идеално. 1.45, час, час и нещо. Както казваме ни, бързи 45 за час и половина-два. И ги направя, че е много добре, ама... Иначе там има знак на влизане. Някой ще каже, що влизаш, и щото искам. Е там на влизане има знак. Айде, бе. Е тук също има знак от едната или от другата страна. А може и да няма тук знак, защото тук е за това. За зареждането на магазина и там отзад, е там деца рампите. Ама иначе, колегите тук сменят контейнерите. А от другата страна зад него, от татъка, има още един. Съвсем нормално. Ще не види някой, както обича да се обажда швабете, ще каже, о, пичове, тук не може така да се прави. И... ще направя така, че да не се влиза. Само е от тук, така. Там ще го затворят, ще сложат рампа там, бариера за височина. Тук ще направят така да не се минава така, да, и чиста работа. Опа, зумното приближено. Та тъй, ха? О, това ще тръгва. Кара на кибирите. Съсетия да включи фарите, явно не кара по пътя. Ей го другия там и той чака. Да тръгва, гледам, че още не е дигнал ногата на контейнерите, ама той явно е по-бърз. А що не го изгаса това тропа? О, не стане тихо. Да му апна, то още кара на такова, на халогени. Явно му се вижда добре. А така, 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 така. Удри, удри, удри. Защо като е бил тук, излиза, завърта на кръговото, що трябва да му присвирква, аз това не мога да разбера. Не знам, аз тия работи не ги разбирам. Сигурно не мисли за някой да спи, ама. Те па дания не мислят за него, имам преди той като спи през дания, па други свирка по паркингите не мислят за него, ама така е. Никой не мисли за никого. Иначе последните две години, освен че ни учиха да си мием ръцете, ни учиха много така настоятелно. Мислете за другите, те са важни, нали? Те някъде продължават да ги учат по този начин, ама... Ама,